Имат сионистко знаме с 13 звезди, 13-те фамилии, които държат властта и узурпират всички държави. И ние им лишим задниците. Не бе, хубаво нищо лошо няма. 13-те фамилии. Дарение. Рокфелер, Ротшилд, Дюпон, те се знаят всичките. Билдерберг. Не бе, хубаво. Къде ще си вземате нова дума, за да качат на другия пилон? Хубаво. Трябва отдолу. Ние в училище си имаме така. Как? Бе, българско. Това не веднъж съм го виждал това нещо. Българско няма, европейско. Не бе, скъца не може. Срам за български. Как гледат всичките нагоре, сега се едно виждат, че няма български.